Come si disegnerà? Stia, beh. Изчезна преди 40 години. Сега трябва да си поне на 75, бе. Бяхме смазани. Татко изчезна малко след тебе. Остани тази нощ, тук при мен остани. Останало следваше самоубийството на една певица. Жана Янева, певицата. Имаш домашния ми номер. На разположение съм денонощно. За една нощ сами ще избягаме ние. Мислите в годината и страшно. Комсомолците са страшно. Записан си в хотел. Бегай да гледаш. Манифестацията бе? А, да. Не се отивам. Айде да го обмениме това, Бош. Чист. Абе, другаро, кое е време? Касата затвори. Минчев. Мишо Минчев. Заповядайте при нас, ето до Чичо има място. Той е, всички го клепат, много бързо върза връзки. На ток ли кое? Не, на батерия. Вечна, не се притеснявай. Вечна само комунизма, не е така? Що му казваш? Според вас, професор Бархарски, извинявайте за абстракцията, но... Не се познаваме, нали? Давна е ми бяха слагали секира. Добре, поне че бар се сервира. Бира! Свят видял и му личи. Той да не е някой ушен. Абе, нали му гледах на кафе? Получих една информация от София, която ми се иска да проверим да не стане късно после. Фашистите не можаха, другарите не можаха. Ти със сигурност ще ме отрепеш. Само ние и ти знаем. Спокойно. Тук ли живееш, граждан? Бояншо, не така. Са няма да мине тая пача само с 1000 лева и усмивки. Париж, та Париж! Заедно ще бъдем там. Да. Ама не, това е някакъв донос. Как иначе? Така е. Какво стана с Бог и Любов? Остари. Димето е тук. Войчо ти. Виждам го навсякъде. Колко време напознавате?